Какво става, приятели? Ви отново сте с Наско Радев. Днеска с вас ще пробваме дубайски шоколад. Ето, както може да видите, е дубайски шоколад. Ами, какво да ви кажа? Да го пробваме освен. Добре, ще го пробваме. Ако съм намахнат цената. Струва 8 ля. Почти 10 ля струва. Ето нищо струва 10 ля, брат. Ето нищо. Дубайски шоколад. Сега ще го пробваме. Майките стара. Тук ме болят палиците. И двете. И мога да фарам. Майките. Ще се видим. И да хора, взех ножица. Ето. Сега ще отваряме. Така. Ето. Отварям. То пък се разтопи, бе. Ето хора, така изглежда. Ами, значи... Хубаво е. Да, хубаво е. Давам. 8 до 10 давам. Защото малко има захар, много е сладко. В смисъл... Много е сладко така. Аз не обичам много сладко и... Да. Ами, 8 до 10 давам аз, ето. Обаче вкусно и са. Много вкусно. Раз почти го слушай. Много вкусно. Малко е... Да, но защото... Много сладко е, човек, много сладко. Иначе става. Добре, става иначе. Просто малко има захар и затова. Иначе ако нямаше захар, и ако не беше толкова сладко, ще да дам 10-10. Да. Майка, тук за мозък. Перфектно е. Ето. А това само да ви кажа от кой магазин го взех. Значи.
Нали знаете, оной магазин до Корабния? Нали знаете? Така. Оттам го взех. Ето и нещо струва 10 лева, брат. Почти 10 лева. 7,69. Доближава към 10 лева. Това е нищо. Обаче е вкусно. И аз такова. Санте фусто. Ето е зелено. Нали го виждаш ли? Не знам дали го виждате. Ето, зеленото. Нали го виждате? Ето с малките пръчица. Това се нарича на турски антефаста, но обаче на български не знам как се нарича. Е вкусно. Ще ви покажа едно нещо. Това е попкорн. И сега ще пробваме това. Ебам се. Това е за първа част. Това е първата част. Ако искате за втората част, ударете по един лайк и subscribe. И пишете долу в коментарите след това видео какво друго видео да снимам. И ето. Ай, чао!